гледане на видео. По-леко с движенията, защото изкуственият интелект ще сметне, че ще го номераш на лайф. Сега мълчи. Ако искаш да не почна да викам. Сега ти си дилър в Марбея и си негър. Аз съм те извикал горе на Пинка и съм ти казал, дай пробвам бялото, брадере, хахо, хихи, това, абракадабра. Ето ти друскаш се, много е хубаво, брат. Я да видя цялата турбичка и брат Мрат, като ти говори така на братлето, чакай да... Подушавам тълставам да взем турбичката и тълставам да спиш, заминавам. И на другия ден викат много лош човек, ел българо, гърби. Ел българо. Да, изгърби всички. Българо, локо. Слушай, всеки божи ден часовници, репликите, Аудемар, PJ, Палас по двата часовника. Гърбени. Часовници, хавли, шапки, цайси и материал. Всичките негри от Африка, всички съм ги изгърбил. Вери е локо българо. Много буено персон. Ел локо. Бяха ми сложили снимката в такситата в Марбея в централата. Да се знае, този човек влезе ли в таксито, вече е късно. Това са 2 месеца гърбени, без нищо да се плаща. Не, че няма пари, има пари. Бях при ония, му фърля материал, такова всичко има. Но аз реших, че не трябва повече да плащам на никой. Точка. До тук ми дойде. Анатема. Фърчат, идват таксита, палят са, полиции идват, мароканката бяга, прескача. Човека горе има материал, купреш кукица долу, тъпата курва е натикана. Аз ще взема материал, аз ще го скрия. Мароканката Зина. Зина. Мароканката Зина. Не знаеш, най-дето виках Бионсе и Риана там на заведението. Не знам, ако си гледал, има един клип. Да. Грозна беше. Чуваш ли? Ревнува. Една негра, и се така правиш. Да, дето така. Грозна. Това беше мароканска курва, която пренася материал Мадрид, Марбея. Къде го пренася? Пренася го 780 км вътрешно, идва с почтата. Не, аз не го шмъркам, отваряме почта, тя се друса, почва да прави минети и това онова. И обяснявам, че така кавали не се правят и в Мароко да я научат се разсърди в котела и това онова. Да, ма къде го прибира? А добре, червената коса правиш ли хубави минети или не? Маняк, казвам ти, направо много добре беше. Голямо такова, 3 пъти идва приятеля и долу и 3 пъти се тръгва от това. И тя вика, аз съм го чакала 7 месеца, и баба съм, майката оставам. Оня седи долу, вика, остане само долу я докара. Вика, маняк, ти излезе от затвора, сега искаш да изпратя в болницата ли, бе, брат? Какво правиш долу, бе, маняк? Много, не, голямо ръгане до 7 сутринта. Добре беше много тая. Направо ти казвам. Казвам ти, ще станеш рекламно лице на някакви много силни антибиотици. Ти ще си е така. Този антибиотик хексесин някакъв, примерно нещо, лекува абсолютно всичко. Ето, примерно... Жоро, в момента ние се смеем за без пари. Ти също забравиш. Аз съм на една крепост тук. Аз съм на една крепост. Нека напълним нашите мишни турбички. Малко, те някои неща не се лекуват с антибиотици, нали? Може да фане нещо от някой, което после няма как да се... Не, ако му е силен имунитета. Не, и ако му е силен имунитета. Тъй, че ще почнеш с такива, с не много заразени, ще почнеш и така да трупаш леко имунитет. Не дейма кълните, не спи. Казвам ти как да дигаш имунитета, бе. Едно време царете им давали по-малко отрова, по-малко. Аз това съм го гледал, ама не дей кълни. Кълни си твоите там другите. Не дей, защото те гледат, почнеш да кълнеш, направо викам, ще ма фани и мен през екрана, викам, той не знае енергийното поле, за кой клетва, те не може да маха, разбираш. Да. Двама плакаха вече. Единия Влади Вовата се пише. Единия звъни, вика, ти ма прокле баща ми, какво станало там, заминал баща му. Вика, значи, като направо карам си, както си карам и си гледам и са хиляди и си карам колата, си върша нещо и изведнъж се почва да разеш. Почва да се кокори и да кълни, направо ти казвам, докато слушам и на слушалките не мога сваря да махам да гася, разеш. Направо ми влиза в мозъка клетва да е бах ти изола. Както нищото разделяше, казах, хихи, готино, имаме коментарчета, тъйно и по едно време се започва да разделяше брутални клетви на болести и на такова, направо не мога да сваря. И бетоновози, чакай и бетоновози, оглеждаш се за бетоновози.
Слушай, Рози, заслужива ли такива зверски наредби с нощ до сутринта? Кой е нареждал? Аз не знам. Аз легнах рано. Аз. Аз не Ма, знам добре. бифовите, човек. Аз не мога да смогна на моите. Това си издивно. Не мога да смогна на моите. Бифовете са просто, че е на алчна курва, за да ни изтърве опси, ма заеба оня ден, али брате, и тя приключи. Представи Ема си, дама, като той и опция изтърва. Омазнената да те заебе. Представи си Вика, какъв ти е представи си левел, тази нали? омазнената да те заебе. Еми. Да, представи си колко си. Ама нали, нещо, генгста. Додо каза, като ти търсеше нощница да ти докара в котела за спато, той вика, как така ес, бе, бате, ти знаеш ли какво е ес? Тя не е ес. Да, бе, не съм мен. Аз съм я виждал на живо, да, не знам. Всъщност не знам. Ес. Аре, ела да погледнеш дънките, погледни това и погледни всичко. Слушай, бе, на червената звъниш, щеш да звъниш на червената, бе. Чакай, бе, къде е телефон? Погледни да Забре, видиш кой е размерно. Тихо, червената коса му отнема. Ще ми казва, че Мълчи. аз била ес. Искаш ли да се бека дънките, тук ти блокира това? Мълчи просто, бе. Такой размер съм. Мълчи, бе, Букук. А, не, сега ще. Ало, какво става червена коса? Как се съншай? Моля? Здравей, червена коса. Аз съм твой приятел, дето ония ден се мяткахме до сутринта. Който е? Стоян Колев. Аре, бе. Аз съм да, че той не ми се обади, ма. Знаеш какви проблеми знаете? Аз ти създавах проблеми. Воля. Значи, първо, че не можах да изляза от шибаната кооперация. Добре, ти що не извънна, проста ли си, каква си? Защото бях леш. Ти беше леш, ама бая, хубаво се изчаткахме до сутринта. Още те помня, липсваш ми, какво да става. Аре, бе. Да. Къде си, кобе? В София съм избягах от ченгетата в Бургас, оня един много тежко underground, 3 патрулки, генгста шит. Транспортьора купих аудиото на другия ден и такова вече съм с осмицата. Ще идваш ли да ми духаш в аудиото? В София да дойда? В София ела, да. Не, няма как. Пари трябват ли ти? Как така да няма как? Пари? Да. Пари никой не връщам, а в София няма да дойда. Що няма да дойдеш в София? Нещо имаш забрана, ли? Не, забрана нямам, някъде да имам, ама... Кой да правя там? Фани самолета елитни, бе. Какво да правиш там? Ела, наел съм президентски апартамент, мятай се. Кеш ли не ти трябва? Кой Кога не ти има трябва? самолете? Сега ще купя билет. Един момент. Я провери за билет Варна-София. Ама за някой да вечерта? Добре, бе, за вечерта. Плащай билета, Манима. Аз ли ще го плащам? Аз ще го плащам, просто го намери. Купувам ти билет. Не ме вече обаче там. Какво? Не ме вече там. Никой няма да заеби, аз не заебавам моите кучки, ти баш. Ако не ще взема у нас. Слушай, ти се намираш в SMG Holding, който си искаш това. Кеш, меш, аудита, маудита в газа. Транспортьора е in the motherfucking house. Чувствай се. Да. Ти се доказал на един You made your bones on the streets of Southside Jamaica, Queens. Да. Гледам за билет. Кажи, кой ти трябва джоб, не трябва ли ти кеш, трябва ли ти в момента? Спирай да продаваш материал. В момента не да знам, имам някакви 20-30 евро кици. Прати ми революта си, кучко, веднага. Това точно ме революцията. Ей, сега ще пратя да си имаш. Да. Добре, ако ме вземете билет, кажете ми колко Ще ти взема един момент. Намери билета, му. Че тя го търси в момента. Тя русата ще намери билета. Теб ще еба, тя ще седи, ще гледа. Много е яка, да. Наш човек е, тя плюи в момента. Намери билета, бе. Не, ето, потърси го, аз не искам. Потърси го. Чуваш какво ме вика? Да, бе. Чуваш ли какво ме вика? Чуваш ли какво ми вика, бе? Аз да го потърся. Ти я викаш. А ти я викаш, тя не ще. Аз искам, но... Искаш ли да те изпратя? Аз самолети... Ще намираш ли билет? Чао. Фащай си такси за минай. Тя не ще да върши работа, брат. Кой ден е днес, изобщо? Кой ден е от седмицата? Неделя. Ще май няма днес. Ей, Бокук. Ето бе, не ми говори така, бе. Писна ми вече от тебе. Ей, Миндил. Слушай, Потърси, като искаш, дал няма съм по търси. телефона ми. Така избери дача, стапа на Плурво. Така, чай не е на тебе, на другата. Коя дата си днеска, Бокук? Няма да ти кажа как ми говориш. Сега ще оправя с тебе. Ставай и се махай. Така да ми говориш. 30 дена ще трябва. Ще шибне един път, един пъханчик. Още малко на път, още малко Ма няма да говориш така. Ще те смажа. Ти с още не трябваше вече си тук, разбираш ли? Изрод мърсен. Пак ли кръщи на човека? Къщи това. Аз не кръща. Аз там се изнасям от към нея. Аз не кръща. И чакай малко един момент. Знаеш колко? Ето има за Я мен. ми пиши на този WhatsApp. 114 евро. Внимайте ли са колко евро е? Къде е? Еднопосочен. За днес ли е?
Избрали дата на заминаване и Ето, скапан не виждаш ли, бе? еднопосочен полет. Натисни този скапан iPhone, бе. Какво правиш, ман? Идва до посочата. Един момент. Какво става? Търси ме. Айде. Изчакай един момент само. Директен полет. Варна. 17 май. Вечерта в 10-11 си тук. Плащам ли го? А? Говори, момиче. Да. До вечера в 10-15 летиш, да знаеш. В 9:15. 10-15. Да, добре. В 11 си тук. Ето. Ай сега плащам и пращам ти пари да го платиш. Плащай билета и въвеждаме имената. Добре, плати ми порък. Окей, пращам ти по револют. Слушай, не щеш ли в кеш, че ги дам в ръчичките? Не искам порък. Ай, искаш по револют. Питаш ме дали има в револют. Има. Да. Ще ти ги дам. Давай, плащай билета сега. Добре, дай ми пари. Моето момиче, изпрати си на WhatsApp личната карта. Моля? Изпрати ми на WhatsApp личната си карта, плащам ти билета. И ти го изпращам на PDF файл. Ай, дай. Какво ще кажеш? Дай документите. Кой Къде документ? ме чантата на моя fucking bag? В колата е, в жабката е, да. Добре, дай ми парите само. Продай документите и ще кожна дояка ми дай парица вътре. И в колата, в жабката. Можеш ли да ходиш до кола? А? Да, аз съм малко трудно да. Заповядай. Ще се тръгваш, не? Да. Добре, сърдиш се. Не се съди, просто имам час за ногтите ми. Както- Добре. като Аз ще имам- те закарам. Знаеш какво? Дай първо чантата от жабката. Да ти оправя сметките, защото се преценяваш нещо, няма ти платя. Курво, ай изчезна. Какво става, колега? Тая вечерта е тук в 11. А чантата Какво? Чантата. В жабката е. Ей, слушай, Да, жабка. аз не съм ти. Жабката на колата има една жабка, на пасажирската седалка, отваряш, взимаш без да късаш нищо от аудиото и затваряш. Слушай сега, момичето е генгста състояние. Не го изтървай. Не, брат, не да го изтървам. Тя е гоня и не ще я си тръгне. Имам чувство, че да отрежа крака, ще го вземе под бичицата и пак ще ме подгоня. Разбираш? Добре, аз трябва също и мен изгоня. Не, шегувам съм, а трябва да тръгвам, че съм. Ма не, бе. Какво? Не бе, сега ще дойдем при тебе 1000, там колко сме, 890 човека. И мен изгони кавала. Не бе, имам да карам, бе, аз трябва да карам, бе, аз съм в Ивайловград на някаква крепост, бе, виж, погледни. Аз съм на някаква изоставена старинна крепост, бе, човек. Слушай, ти превъртай бах ти лудия римляни, да ходи прави. Много ма кефи, бе, човек. Екари с джипката направо направих Дармадан докато дойда до тук. Ама няма значение, ето. И сега трябва да ходя на един водопад. Само шлема ми трябва. Ама на един водопад отиваме за това. Искаш да ходиш да фъркаш семето по целия свят. Не. Мора. Не. Тъй, че ще чакаме развръзка. Значи има развръзка и сега лични карти се пращат. 10-15 сега се плаща билета. Тя Слушай каза. сега, чуй сега, като ти изпрати личната си карта, до червената коса напиши тере и имената и да се сетиш. Да знаеш имената й. Аз между другото не знам името. Аз видях, че не знаеш името, спокойно. Разбираш ли? Червената коса, тере. Да. Така, Ред, страна се тере. почвам да бръмча само с престъпнички. Тези, дето аз путката ми инстаграма, не са за нас. Просто не са underground. Не, Истински underground, поне Не, е не, 20 евро джоба Аз, и 20 евро. аз е underground, русата. Не, у нея с белизниците червената коса. Ти в underground е с тези сини очи, това хъски. Така Не съм я виждал, аз не знам за кой става въпрос. Не си е виждал, тя е във видеото на лайв. Не съм я виждал, сега, сигурно, ма аз не мога. Следвай, изпратете му. Къде? Кой профил? Този профил ли? Къде Не, е? на Инстаграм беше цяла вечер първо в колата. Ема, то трябва някой да го е изрязал, да ги е сложил някъде. После в тики-токи те са записали. Това, че те ще ги намерят, ще ги изпратят. Ти знаеш, че си Мосад, те искат да ти пратят, ти искаш да вземеш видеото. Нали ще явил до вечера, като дойде в София? Да. Ще и видиш и путката, примерно в Телеграм. Не, бе, Ще не, бе, отворя това да да- червата. Не бе, Виж червата и заповядай. аз не съм гинеколог, бе, лек. Не съм акушер. Акушер гинеколог. Те работи не ме интересуват. Когато искаш Това- това, примерно искаш да ебеш нещо друго, освен виетнамско, кажи да ти изпратя някой от Не. Бургас. Благодаря ти, благодаря ти. Просто аз съм безплатен сводник. Знаеш какъв авер съм? Хич ти съм свидлив. Благодаря ти, ма. Не. Благодаря ти. Ще откажа. Това е, чантата е донесена, без скандали. Просто тъпото псе не разбра, че като ти кажа, давай, иска само да апострофира и да такова.
Добре, аз оставам киното да продължава и имаме 800 човека да ме при тебе. Дай пари някаква на това, бе. Нито не остави така, бе, човек. Казвам ти. Ето. Ела. Нито... Ела да напълним твоята миша турбичка. Сега плащаш ли билета или аз да го извърша? Аз съм за Анито. Способна ли си да платиш един билет без да объркаш данни това? Аз ще дам да го платиш на моят телефон просто. Добре, аз нямам ли свой собствен твой телефон? Плати ми ли билет? Стояне, пусни гласуване сред твоите хора, Ана или червената. То няма такъв избор. Те ще са заедно, ще са приятелки и ще ми лапат Нали вече. да си хода? Никой не те изгонил все още, ма изчакай червената коса. Ана, човека, и аз гласувам за Анито. Не, ти ми го каза днес. Не съм ти го казал. Вчера ме гонеше. Вчера си беше за вчера, обаче ти няма да седа тук. ти не замина, ти издържа. You made Ани, your не го слушай, желана си, спокойно, Ани. Ани, желана си, спокойно. Не съм желана както. Човека Желана си. Викам. Човека спи. Ани, желана си. Ани, желана си. Не ги слушай. Аз, къде са моите актриси? Кой ще участва в този сериал 24/7? Те са на работа. Едната е управителка, другата това, третата мама, другата мъфин, третата обича бръмчина овска. Тихо е. Бабе, не се обяснява Демон, чакай само секунда. Так му да затворя и да тръгвам, че знаеш колко карани ма чака. Къде си наврях тази гора, врат, направо не е излизано тук. Личната карта е получена, но обратно обаче. Завърти. Red hair. Ето. И имената й. Видя ли? Така, един момент. Остави си с тази върненка. Остави с тази варанка. Охо, то ревнува. Не ревнувам, просто ето вече си имаш нова актриса. Направо изчезна гласа на горката вече. Не, бе, стига депресирането. Се разплаче. Аз се радвам дори. Какво се радваш? Аз ти я воля и на теб, коордисвам те. Ти ме Какво гониш, искаш? ме. За OnlyFans Ти за ме това. гониш, Червената ме. коса, замисли аз Ти ме гониш. Бат Панзоро. Никой не те изгонил още. Не, Ани, не го слушай, желана си. Бе, още една битка, добре, човек. Едно аз седа тук на сила и той ме гони. Не седиш на сила, ние ви знаем килото, спокойно, стигайте. Няма как да стане това, другите хора. Има как да стане спокойно, не дей казва няма как да стане. Винаги има как да стане, знаем ви килото, желана си. Стига втория сезон без теб ли ще? Втори епизод. Ти си главна действаща актриса също. Къде намери билета? Къде? Трябва ти да... не, аз не може. Ти ще намериш едно Airbnb с много стаи, всеки да си има гримьор на ето. Аз имам Мано. Ти път ще улетиш ли нещо в твоя собствен град? Аз вчера те показвах. Добре, дай да отидем и сега на град. Спочекли и да се нанесем. Айде да ходим, аз след това Тръгнахме. на ногти, защото... Добре, тръгнахме. Колко часа са ногти? Махни бе, абе, като ти говоря и слушай малко, бе. Слушам те. Колко часа си на ногти, примерно, 4 въпрос. часа. Сега колко е? Има 2 часа. 1,5. Преди това да се нанесем, всички глупости пътъки, ще да ги оставим някъде, да ги изперат или колкото и да било, и да се нанесем на премиум. Какво ще кажеш? Добре. Или ще да чистиш това? Ай, тръгна. Да. После ще ме отвориш. Демон, чакай. Ще оставя нещата при теб. Ако не да си ги взема Ти с мен. отворя, И да кучко. си прибирам Махни бе, майка му да и бабе. Направо не мога да събера мислите. Пак ти покукато. Очилата мога ли да си ги взема? Очилата си ги вземи, отивам при Лил Уейн да взема моите. Или вече си Чай сега, он се връща, взема и Диора. Отивам ми пред пин пам. Защото си загуби. Абе, не говори докато аз говоря, бе, зеленке. Бах, Не човек. искаш да... Не бе, разкарай се, моля се. Махни. Човека ми изпрати полета. Един момент, така. Сега. Чай, сега даже ще го тупи, докато да не се бавя. Коста май, нега си карил номер от ДОС. Намерих билет. Намерил съм. Добре, можеш ли направо да го купиш и аз ще пратя личната карта. И ще оправи са парите. Да не се занимавам. Те пращам ти личната карта на лафа. За 4,5 или то за... Има ли по-ранен? По-късно е записан. По-ранен. Има за 4,5. 4,5 ай дай. 5 часа и 20 минути. Окей, пращам ти. Бъди генгстър в червата, чо. Дай. Така, един момент.
Звъним на червената, един момент. 4:30, направо се качва по шорти. Ще купим от тук всичко. Ало? Ало. Слушай, направо за 4:30 ти плащам билета. Плащам ти билета за 4:30. За 4:30 защо не може по-късно? Може, още ще спиш ли, какво ще правиш? Да, ти първо си лягам. Бах ти парцала. Ти направо се ебеш, ма. Какво си гаде вече? Добре, 4:30, защото ще да дойдеш 6, ще спиш в Airbnb-то. Да, знам. Добре, хубаво. Колко сега ще седим половина? Да, имаш време до 4 Трябва да съм часа. дал летището. Да, фащаш с таксито, сега ще пусна пари на Револют. Прати ми линк направо. Добре, ама в колко трябва да съм летището? 4 часа трябва да се чекираш, че пътуваш без багаж, тук ще купим дрехи. Да. Те смеш, ма. Добре, си добре, смеш? хубаво. Добре, да. Да. Няма проблем. Аудито е тук. Книжка имаш ли? Поправите ми. Книжка имаш ли? Отиваме да наемаме Airbnb-то премиум джакузата глупости. Имаш ли книжка, ма? Добре. Питам те за Добре, пети път. хубаво. Не, чакай. За пети път те питам. За пети път те питам. Имаш ли книжка шофьорска? Нямам. Не знам кой педал за кой даже. Какво не знаеш? Я така. Кой педал за кой? Даже не знам кой педал за какво е. И аз така, ма. Ляв педал, пинко розовата пантера, Йовко Тихо, педараза. Това е педала. Така, няма проблем, аз ще карам. Аз ще карам, не е проблем. Все па проблем, по-моя. Добре. 4:30. Слушай, плащам билета и сега ти го пращам. QR кода, inside. Да, ще пратя да имаш джобни чувства и за яш телешко бележко, преди когато си искаш самолета. И това е. На този номер ти е Революта, пращам без за такова. Добре, 4 часа се изстрелваш, чао. Добре, айде. Някъде там приятеля и пуска сълза. Приятеля и тръгва още от сега за София, за да може пак да досажда отдолу. Някъде тази си представяме едно момче излязло от затвора, което гледа лайфа на Стоян Колев, си и бал, майката трябва да тръгне и сега, за да съм 6 часа в София. Имам 3 часа пред една. Направо да взема от летиш. Червената. Готово. Някои хора не си показват като клиенти. Че е малко, а? Колко пъти изпратихме? Пратени са. Димитър Атанасов поиска 129 евро, педераза. Майка ти буклук да еба, блокиран си. За билет. Как за билет, бе? Димитър Атанасов, не познавам такъв. Да, ще дам един билет блок. Толкова е лесно. Така, червената получи ли парите? Чай да видим. Тя сега си ляга. Караба, так. Спри да се друсаш. Тихо, Да? получи ли парите? Погледни, защото не ми изписа нещо, че не излишко. Благодаря, да. Получи ли ги? Да. Добре. Да. Добре, това е само за началото, като дойдеш вече ще се чувстваш. Добре, благодаря. Ще стигна да се добереш до тук, до 409. Добре, имам да изпълзвам да чистъкство. Да изпълзвам да чистъкство имам. Имаш, добре. Добре, чувствай се. Билета и сега ще го пратя. Благодаря. Дай, чувствай се. Старата му го запазвам. Добре, направо го плащай. Да, не се разбра. На нея изпратих джобни и пращаме да й пратим QR кода без багаж. И това е. То и без ти има някакъв включен куфар. Значи към Добре, ясно. Уверения винаги имат куфар. Кажи там до 20 кг мога да Добре. може да си. Докато оставя тая на ногти, ще взема другата от летището. Колко ще са?
И ти бъдеш шакал. 4 са доколко? Доколко? Не знам. Колко отнема горе-долу нивни ногти, по принцип? 2 часа. Така. Кое е това незнание тогава? В 6:20 се освободиш, нали те? Докато те взема от летището, докато ме издуха и ще дойда. Това проблем ли е? Ти не искаш да си ходила? Тя вече се сърди. Ще плачеш ли? Какво ще правиш? Нали беше генгста, нали си Ще онли плача, фейс? как ще плача? Те Не искаш да знам. си хода. Не бе, неща, аз си ходиш, бе. Ти си... Защото каза да не викам, не че Тихо, не ще да. има гласа. Ти си... Тя има абонамент вече. Имаш Не, абонамент, не ти си ме създава гониш. продукцията и такова. Никой не те изгони още. Хиляда пъти ме Просто си как да съобразяваш какво Защото прикажеш. сме в София, нали? Ние сме столицата. Така че си ми е близо. Си ми близо. Искаш ли да се махаш? Нали, вчера ми каза да си хода в 1000. Вчера, ма ти не си отиди вчера. Да, защото ми се спеше и заспах. Добре. Преди малко Сега пак искаш ли каза. още да продължаваш този разговор или ще мокнеш? Говори. Да, ходим да едем. Ти как виждам не тръгваш, ти ще Тръгвам. ни лайфове. аз Мокни, нямам ма, цял ден. просто идва един да се обаче. Дай само да му обясня какъв човек е. Маняк, взе ли билета? За кой път? Просто мокни. Утвърждавам те днес. Дали ще стане ни. You have been confirmed. Разбрах, че някакви червени коси ще идват при тебе. Да, пред теб ще идват нещо, полицаите. Изнасилвачи. Така ли? Why? Защото си престъпник. Не съм едно време. Може и да съм бил малко едно време, ама едно време. Кой е това си? Си карил номер 2 Варна. Ей, това е той. Добре, здрасти мъжки, здравей мъжки. Да, виж го, аз съм пътяга. Е пичага, здрасти, какво става? Виж го. На батко си карил, та само маняци курвички, нападайте. Да, то малкият беше готин. Да. Тук Само му съм пита пътяга. Имаме ги. траки зареждане в Лас Вегас. Fear and Loathing in Las Vegas. Дон Симон 29. Хора, парите го тресат, Стоян. Парите го тресат. Чакай да споделя на милионерите си. Чакай, че този човек много богат стана. All we do is get Много богат стана този човек. I'll make it rain. Хора, споделяме лайфа на богаташите. Верно, някакъв кредит си теглил. Не. Нямам кредит. Добре, да знам се. Нямам дълго. Не. Към никой на улицата и към банки и към нищо. Винаги си оправям борчовете. До край. Обаче спокойно изглеждаш сега. В смисъл... 6 часа сън. Какво прави Габито? Вчера с Габито май беше. Радва се. Това ти е паспорта. Yes, of course. Ти наистина ще заминаваш на някак. Аз мисля, че се базикаш, като викаш Хомар Берно такова. Маняк. Али, брате. Патрон е май изтеглил някакъв кредит и иска да замине да избърнчи тук колекторските фирми и банките и да замине за Когато Испания. замина, имало едно време на изток. Умреляк. Ей, шматка, къде си жена? Умреляк. Ей, жена, къде си да те разбие тиквата? Къде си? Теглил някакъв кредит и ще На дойде за детската Испания. площадка съм, умреляк. Ей, жена, идвам, обърни. Идвай, айде. Не са на спалки, Кога Роб. ще чакам? Ей, жена, аз карам Ключил Ауди. от колата. Кога ще Ти си чакам? педерас. До кога ще чакам, шматка? Идвам. Мечтата на всеки един психо-ретро-гангстер е да кара осмица. Олигофрен. Ей, Оли, шматка, Гофрен. когато аз карах Ауди А8, ти беше на строежа във Франция и Гофрен. ядеш трима мароканеца педал. Когато аз карах Ауди, ти беше една шматка на строежа и беше черак. Шматка, разбираш ли? Когато аз карах BMW 7 серия, ти си се молил за 20 евро надник, шматка. Разбираш ли? Червен ти си доспал, Стояне. И това е на видео, стерео, бич. Мечтата на едно всяко 13-14 годишно дете е да кара А8 и да бъде такъв олигофрен Слушай, гангстер като шматка, Стоян искам да Колев. ти обясня нещо. Когато имаше лади и жигули по улиците, аз на 18 години си купих черно Ауди педал. Разбираш ли? Когато имаше лади и жигули по улицата, аз правих по 50 000 лева на месец печалба педал. Искам да го знаеш. На 18 педал. Аз съм 50 цент от Славейков педал. Когато мен ма търсеше мафията, бръмчах с желязко в джоба с една 18 годишна колумбийка на име Златомира
и се чувства gangsta to the motherfucking bones. През 2 дена бях в различна квартира, Лозенец, Kitten, inside your motherfucking pussy, bitch. Чуваш If ли? you know what I mean. Аз ти смятам да си да клуба 3 цял ден в това път. Заминаваме Буклук. Изчакай на ря педерази. Буклук. Още ти да кажи буклук, да. Тръгна. You bitch. Когато аз на 19 бях мръсен шанаджия, когато имаше монопол и се режеха уши и хората падаха в канала в гората, аз имах 40 дилара по крайбрежието. Шматка. Разбираш ли, педал? Когато трябваше да ме скрият, избягах с колумбийката в Испания с аудиото Патра Анкона на ферибота Gangsta Shit, секс в каютата Inside, казино, Алпачино, педерас. Когато ме посрещнаха в Марбея, бях на 22, педерас. Когато тръгнах от Марбея, останаха само приятели в Испания, защото съм маняк, педал. Когато куките ме налазиха 2010 и хванаха злати шарене с килото пред къщи на хотел Космос, изчезнах за Марбея, полицайите са ривали на австриеца и казали това копеле точно да го ударим и заминава без предупреждение. Handle my motherfucking business, bitch! Мъква. Разбираш ли, бе, шматка? Разбираш ли ме, бе, шматка? Платил съм полета, да знаеш. Да Полета е платен, шматка, с кариото бачка, шматка, педал. Къде е билета, маняк? Пращам ти номера на червената. Сега чакам да ме преклопи. Да. Just send the PDF file, god damn it, boy. Да. Къде си, маняк? Напитките излизат ли? Скоро. Soon, very soon. Скоро ще ходим на тест драйв. Let's get it done. Правим тези драйфа и почвай да продаваш масово. После аз заминавам в Испания, ще ги продаваме и там ще напълним Havana Nights. Ще ги разбим. Изпращаш, слушай, ще уредя камионите, изпращаш един тир, направо ще напълним Марбея с SMG Hydration. Пращам ти ги. Ай, маняк. Така, Янко Янакиев, това. Мятайте 10 000 точки да последвам и това. Нали си карал тир? Какви 40 дилара, какви... Аз съм карал тир. Ти чуваш се поговориш, Жоли, френ. Кога съм карал тир, бе? През 2005. Камион не си ли карал камион? Карал съм камион, карал съм багер, карал съм всичко, аз съм всички. Добре, моето ме G.I. Joe Retaliation. Само да ти обясня за карането на камион. Слушай, Педерас, искам да мълчиш. Така. Значи, за да извършиш нещо, първо трябва да се хванеш на работа и да изглежда, че нормално да си бачкаш. Така, когато ти кажа, че в контейнера има сак с материал и ще бъде отключен да влезеш в терминала, имаш вече карта за пристанището и влизаш. Не знаеш. За да го изкараш. Махни бе тъпо копеле. Искаш ли ти изкарам картата за терминалите в Роттердам? Изкарай картата за... Момент. Искам да ти обясня, че ти, неграмотник, не можеш да вземеш никога тестовете на терминала. Аз имам С категория, ама нямам за Д. На английски или на френски не можеш да вземеш тестовете за сейфти тест. 35 минути клик в газа, отказвате и си бан за 1 година и не можеш си в терминала. Овче ти го разбираш? Да, разбрах. Демек не е за всеки. Това е високо квалифициран кадър си. Разбрах. Your point. G.I. Joe. G.I. Joe, разбрах. Венцислав, браво бе, Венци. Така. Това съм аз. Не е интересно да... Така. Не е лошо, бе. Човека е високо квалифициран. Сега това е картата за терминалите. Гледай, педерас на мен. Да. Това си го пази, това ти е спомен. Сега.
Виждаш? Да, пичага си. Не бе, пичага си. Аз нали това викам, че не си лош човек. Да, това Ево. е картата. Като я кликнеш на пръст в отпечатък, влизаш. С пръста. Влизаш с контейнер с камиона, отиваш където трябва, слагат ти правилния контейнер, завъртат едни пишлимета, където няма Той камери. 2000-те минава в Роттердам. Взимаш сака, мъкни бе, копеле насрано, мъкни бе, педерас. Мъкни бе, копеле. Така, както си в терминала, ти си там всеки ден. Шматка, сте говорил време на кипели прекъс. Ще дойда причукам, казвам ти, мъкве. Когато си всеки ден там и си минал всички проверки и това онова и си бачкаш холандска фирма, която е огромна и произвежда алкохол и изнася за Америка, като вече примерно си вътре, като ти дадат сака, няма какво да стане. Ти си излязал. Разбираш ли бе, гей? Разбираш ли бе, шматка убита? Това разбираш ли го е педал? Как гледа? Виж го как гледа. Бас. Спри да ме нагряш, бе. Спри, провеждам предаване, спри да ме нагряш. Хората са си платили тъпа курво. Това осъзнаеш ли го? Не те платят, няма ли... Фантазьор. Фантазьор. 1001 нощ. Шехерезада. Бати, брат. Те кръста Шехерезада, Стояне. Това е Разправя приказки тук. АДР за всички видове опасни товари и за взривни. Опасни товари има. О, браво. Да. Киро ма е квалифициран такъв шофьор. Ако ми звъннат от НАТО, жена, ако ми звъннат от НАТО по време на войната да пренасям бомби, мога да ги пренася педерас. Разбираш ли, бе? Смешен. Смешен. Ако трябва да ходя да пренасям бомби и да бъда изчаткан с дрон и да скоча от камиона, мога, да. Смешен. Насрам. Това са холандски карти. Холандска карта 1, холандска карта 2, холандска карта 3, холандска карта 5, фирмена карта 6, Inside your motherfucking puss. Сега ще осъдя полицаите за 2000 евро на ден загуби. Лично ще ги осъдя и прокурора. И ще ми платят като поп. Разбираш ли? Съда е в Хага, фирмата е в Хага. Ще ги осъдя като шибани шматки, каквито са. Разбираш ли? Загуби масово.com. Inside your motherfucking police pussy, bitch. Аз си викам Максим да ходя да ям, да си взема кафе и така нататък. Сега влизам да сера. Къпя се и тръгвам. Така, още малко изтървени кадърно. Колко часа ще Аз отивам тук в някой магазин и... Отей, да. Аз точно щях да ти избия обяда. И такова, ти отей. Няма нужда, не ми трябва това. Не ти ли трябва пари, добре? Вече можеш да плащаш, не? Аз си плащам за себе си. Без това ти да бъдеш, после си намираш причина да си вземеш парите първо. Така че изобщо нищо не ми трябва от тебе. Ще ме духаш ли или няма? Нали има кой да ти духаш? Тя ще дойде чак в 5 часа. Аз до 5 часа мога превъртя. Превърти? Махам го педера, защото той няма да ме духа със сигурност. Той духа само на Киро. Не се духа в момента. Викай с такси. Викай с такси, няма проблем. Духането идва в 5:30. Ще изчакаш поне. Ни първи чеки има някакви не си чеки бой. Чеки джей Цял ден мислиш да си говориш с това. С това буклук ли? Да. Ако нареждам педера, да ми плащат нещо, виждаш ли лошо? Даже и не мога да кажа една дума. Те двамата са психично болни. Не знам дали се разбрава, ама цялата държава ги разбра. То с олигофрен много скоро, като сега се изфалират нещата, като се обърне палачинката Иран Израел, то ще фалира и направо няма да се покаяно от зоната. Ще му вземат коли и всичко ще му вземат на тази шматка, разбираш. И като е шматка, приемно е брамчал и с това, нито генгста курви ще му дадат лев да се оправи, нито такова, разбираш. А пак аз, ако взема да фалирам да си изгубя сака, приятели бол, сакове бол, генгста бичес бол, обороти бол, handle my motherfucking businessman. Това е когато си мръсен на underground, никога не мога да останеш без кеш, ама никога.
Особено като си братле до край и не си педал, разбираш? Дори да изгубя сака и да забравя къде е заровен, ще открадна нов. Толкова е лесно, мамка му. Обичам професията си, мамка му. Чули го това? Това как падна? Призрак. Някой призрак дойде. Бангаранга. Това ли ми пишат цял ден тия вокабали? Бангаранга. Това ли е песента? Да, И за кого ми пишат бангаранга в коментарите? не знам. И ти? Сега ще паднеш от стола, гледаш? Падни от стола по гръб и повече няма говорим. Ето е. Това е кафе. Това е кафе. Покривам материала с кафе, горчица и крем ниве, пакетирам го с ръкавиците, облицовам почета, слагам фолио и пристига с щампата Майкъл Корс. Аз съм производителя. Полицията не идвайте в хасиендата, защото материала не е тук. Той е заровен на Витош. С нощ изключих лайфа, отивах го закопах сака и се върнах. Вакуумирах всичко и такова. Не ми идвайте на глава. Ма тази песен тя ли измислила? Стояне, Да. Какво е? отглуши, че Киро иска да ти дава много пари. Отглушил Киро съм. чувата в момента. Чакай, Николче, мерси. Чакай да дойде. Ето го, Киро. Абе, кретен, ти ли си поредния, който иска да ме фалира за 5-та година подред, бе? Аз съм, да. Малу, не. Аз съм. Ти ще остане с желанието е фантазиор. Това много искат да Киро, ти си психично болен, само не знам кога ти е много. Фантазиор. Не се епикризата си. Фантазиор е. Ще дам телефона си, ще рискувам да го ликниш като педерас. Изпрати ми го на WhatsApp епикризата си, искам да прочета от този Телефона ще ти даде. Епикриза. Той да не е като тебе да има епикризи, човек. Давам ти телефона за Знаеш от какво съм болен, Стояне? От непонасяне на тихи шматароци като тебе. Хомосексуализъм. Непонасяне, диагнозата ми е непонасяне на шматароци като Стоян Колев. Малумник. И виж го, направо са нерви, чак ходи и са такъв и така замятка. Виж как са изнерви са да е. Ама настинаме, целият червен и температура мисля, че има, Киро, виж го. Температура им. Шматка ти от тия курви, къде само ги сменяш, бате, ще лептеш някакъв болест, бе, смутаняк. И това го има. Помиярски, бил съм 300 капута, не ми говори за Ще теба, помяра, ще теба. Кой се Ти прегледа? тия педерази само ги сменяш и фаниш маймунска шарка от газеме, педераз. Качи, то се кратна. че Стоян говори глупости и лъже, разбрах. Добре, бе, сега с Киро си говори, няма качвам други. Аре, като взимаш. Анито. Ама добре, бе, Ани, не му давай да ти вика курво на това, бе, стигни го малко. Ти си му основната жена, на другите може, ама ти си му основната жена. На Анито повече не искам да викаш курва, Анито ти е основната жена. На другите може, на Анито не. Знаеш ли, че тока спря? Еми, нормално да ви спре тока, май като не си го плащал. Тока спря. Еми, плащайте ги те сметки там. Абе, тия шматки само те ли чуват да псувам, бе, Янко? Ти Не, аз не съм те чуваш ли чул ме да псуваш. Не съм те чул да псуваш. Да, бе, защото... Киро, къде не знам. си, бе? Киро, къде си, бе? Не щеш ли? Детето играе тук една... Киро, не щеш ли Катерушка, да пием малумник. кафе? Киро, чуваш ли, бе? О, Не щеш ли да пием кафе? какво кафе да пия с тебе, бе, инспектор Тапунгер? Да, ще ми падне реномето, ако ме видят с тебе, бе. Никой няма да те вижда, ние ще на шал. Да пак. Някой закачва изключително. Някой се качва по стълбите, сега го фаща параноята. Параноята го фаща, виж сега какво става. Някой се качва по стълбите, почва да мисли, че идват да го гърба. Инкет идват за тебе, Стояне! Инкет идват за тебе! Венци, да, кажи му, че си хванал хуйна болест, заболял тъй хуя за него. Инкет идват за... Опа, обаче той е въоръжен. Той няма да се даде без бой. Това е нашия римлянин. Стоян Колев няма да се даде без бой. Феминистки. Това е новия екшен герой на Уолт Дисни. Стоян Колев. Готово, билета е готов. Искам да видиш цикари от тук бачка. Билета е готов.
Новият екшен герой на Уолт Дисни. Всичко е Новото екшен анимационно геройче. Това са къде С два ножа в ръцете, Киро. Един нож в едната ръка, друг нож в другата ръка. Добре, ела да ме наред взема. Аз трябва да ходя. Не бе, без глупости, тук не пишете, че ви блокираме. Ще ходя в посока към Стара Загора. Стара Загора. То това е някакво малко момче, бе. Стара Загора. Не е материал, примерно там при един приятел ще миш. Добре. Може да отидеш да говориш с една фабрика там за един материал. Абе, Стояне, ти само пращам сме ти пълнолетни, хора ли се занимаваш, бе? А? Ма тут малко... Абе, какви са ти на пълнолетни момченца, бе, Стояне? Ма те майките им звънат в полицията и после го бият. Ма майките им звънат, викат, то ни взе децата. Ето го, билете. Абе, какви са ти на пълнолетни момченца, бе, маумник? Момчето е много сериозен бизнесмен, не знам дали знаеш, че ти си гей. Момчето може да е сериозен бизнесмен, ама ти ще го развалиш. Ти ще го развалиш. Продава близалки по улицата на тездяхче, ли? Не продава близалки, има договори с фирми, има фирма и прави повече оборот от теб. Има договори с фирми, добре. Добре. Да, може да. Че да качим това момче в Америка, къде ти? Щастие. Да, пази ми гърбаш. Стояне! Да. Стояне, виж къде съм аз! Къде си? Къде си Това е щастие, Стояне, това е щастие. Това е щастие. Коя дупка си, брат ми? Аз Коя съм дупка в полите на Витоша спрял Попелева пак? само. Ти си една шматка. Неделе, набори сме. Вместо да излезеш със семейството, ти си се бил пак в някаква дупка с курви, брат. Моето семейство за цяла България е помио мръсна. Помио. Семейството ми е цяла България е помияр. Лапитата са, аз съм stepfather. Аз съм бащата, който не са имали гей. Разбираш ли? Ти си една шматка. Дори и детето ще на мрази порасниката, разбери капе. Стояне. Защо не се изкъпаш, примерно там, където... Това е голяма работа. Киро е готин човек, стабилен, отговорен баща. И аз си гледам жените и децата. Не бе, без глупости тук. Просто това е без глупости. Я да бе колко станаха. 105. Малко Питай го. Да, щастие. Човек да има деца е щастие. Ще минем през Тим Луда да се облика набързо. Трябва да си купуваш дрехи ли, бе? Дрехи ли нямаш? От Тим Луда Wear. Дрехи няма. Пълен ми е багажника с дрехи, не знам дали си наясно. Ти си гей, не знам дали си наясно. Кмета 1974, фалбек, маният, кметите чувства са така. Вълка е тук, ама не мога да говори, иначе ще го кача Вълка, че Вълка искаше я поръча Ана. Щял да даде 5000 евро. Стояне. Вълка не притежава пари. Не може да говори.